20 000 лева ще е наградния фонд на международния турнир по плуване в Бургас, който ще се проведе от 12 до 14 май в новия плувен басейн в града. Парите ще бъдат разпределени между 10-те пловци с най-добри резултати и техните треньори. Една от най-добрите състезателки у нас, Диана Петкова, си пожела триумф в Бургаса на световното първенство в Южна Корея между 12 и 28 юли с печелването на квота за Олимпийските игри до година. В същия момент, когато е над преварата в Бургас, в два града в Швейцария ще върви турнира Multinations, в който ще участват няколко от родните състезатели. Главният менеджер на националните отбори по плуване Кристиан Минковски сподели, че голямата цел пред федерацията е да се изгради силен мъжки отбор на България в щафетата.